Здравейте! В това видео ще ви покажем как да проверите всички изпратени имейли и нотификации в Livo, за да сте сигурни, че информацията е стигнала до хората. Отваряте акаунт и избирате изпратени имейли и нотификации. Тук виждате пълен списък на всички съобщения, които сте изпратили. В колоната Получател ще видите името на човека, до когото е изпратено. До него има телефон и имейл, за да знаете на кой адрес или номер е отишло съобщението. Колоната сграда показва за коя сграда е била информацията. В описание виждате съдържанието или темата. В състояние е отбелязано дали съобщението е изпратено успешно. Полетата Отворен и Кликнат показват дали получателят е отворил съобщението и дали е натиснал линк в него. Може да филтрирате по сграда, телефон, имейл, дата или статус, за да намерите конкретно съобщение. Така лесно следите кои съобщения са изпратени, отворени и прочетени и сте сигурни, че важната информация е достигнала до хората.